Абе да го краля. Яндан. Има много душмани, гледат се към нас. Ола мене ми върви, няма пречки аз. Специално от Аливан поздравявам своите братя за Ники и за гадни кръстника, специално от Аливанчо. Аз не знам кога и колко ще ме боли, само Господ може да прости. Аз не знам кога и колко ще ме боли, само Господ може да ни прости. Също Николай и Гати иска да поздравят техните душмани, като изказват, че като завиждат